Прощайте, вие ли сте шофьорката? От вестник Марица съм правил репортаж. Да, как е станало просто? По невнимание, то на всеки може да се случи, да. Нали искате да направите новина от цялата работа? Ами то наистина си новина да ви кажа, да. Представете си вашето дете да минаваше от тук, когато колата е. Скажете там и тебе. Как? Подробно. Не, просто питам как е станало. Ме снимай, не искам да ме снимаш. А как се казва госпожата, която е карала? Хайде. Еги, не искаш ли да ти дам? Не, Еги, не. Но след като е станало някакъв инцидент, би трябвало да кажете как е станало. Бъде ти по-нахален, отколкото е нормално. Знаете ли как е станала цялата работа? Здравейте. Да възстановим вас, може ли? Снимайте ме. Спаско се казва. Благодаря. Колко се е станало? Колко се е станало? Какво? Нямам идея. Да стане спирачен път от тук, защото колата лети. Тя е прилетяла от тук, така ли? Разбира се. Тя добре, че е Точно прилита. това му обяснявам на господина. Той ми няма вика... спирачен, той не може да има спирачен път, защото Тя е тя във прилетяла. въздуха. Да. Тя, ако е натисна беше с повече от 60 км, тя ще да бути сградата.